Вече сме към втората част на нашето издание на Бизнес Дейли. Сменяме темата. При нас са Галин Попов и Емилиан Анаудов от адвокатско дружество Попов, Анаудов и партньори. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че сте тук при нас. Информационният повод да сте тук при нас е едно събитие, мини събитие, което направихте през изминалата седмица. Ден на отворените врати във вашата кантора. С фокус, разбира се, младите хора, студентите по право, които имаха възможност да се запознаят с всички аспекти на адвокатската професия. Всъщност, защо направихте това събитие, ако искате оттам да тръгнем? Ами, не една причината, може би, поради която започнахме да мислим преди известно време да направим едно такова събитие. Много са причините. Една от тях е, че до някъде има една скъсана връзка между университетите, студентите и бизнеса, защото това си е някакъв тип правен бизнес, специално адвокатската професия, която се упражнява в по-големи адвокатски кантори. И в общи линии колегите в университета нямат така реалистична представа точно с какво се занимават адвокатите, в случая корпоративни адвокати като нас, точно какво правят, по какъв начин се случват нещата, как тъкат процесите в една адвокатска кантора. За нас една от много важните причини е, че фокуса на кантората от няколко години е много свързан с образованието. Да. Много е свързан с това да има едно добро ниво на експертност въобще в професията, което така или иначе се постига чрез образование. И за нас беше така сериозно предизвикателство да успеем да подберем тези 10, случая 11 млади хора, за да ги видим, да им кажем някакво неща, да получим някаква обратна връзка от тях. И може би така, това са основните причини. Как усетихте? Вълнуват ли се те от така, материята, която вие сте специализирали? Изобщо какъв е интересът на един млад човек, който в момента учи право и доколко той е активен в своите желания и с идея, разбира се, това да бъде неговата професия в бъдеще? Ами, и ние се вълнувахме. Не само те. Тъй като портфолиото на кантората е доста широко, ние работим и проекти с публични институции, частично работим и събиране на вземания, работим, разбира се, като адвокати и корпоративно право, и направихме една интерактивна платформа, в която всеки един от тях зададе своите интереси и се опитахме да ги насочиме така, щото тези интереси да бъдат удовлетворени. Всъщност трябва да ви разкажа как организирахме събитието, за да стигне до тук. Направихме тази платформа, тъй като в юридическия факултет на университета и на други места е много популярно да разлепваш плакати. Разлепихме плакати по стените, записаха се там определен брой хора, ние селектирахме, макар че не беше особено лесно това нещо, бройката, която можеше да приемем. И след като казахме няколко встъпителни думи за професията, за кантората, поговорихме така с тях, всеки един от тях беше прикрепен към някой колега от кантората, който имаше така определена менторска функция. Да. И колегите в рамките на няколко часа успяха да се занимават с конкретни казуси, и то реални казуси от реалния бизнес, от реалния живот, да ги прочитат, да помислят какъв изход да намерят от тях, да съставят някой от тях някой документ съвместно с менторите или с други колеги. И така, обратната връзка, която аз имам от колегите студенти, респективно от кантората, е изключително позитивна. С голям интерес се е подходило, много от хората така са постигнали абсолютно правилния път по решаването на конкретните казуси. Да, за нас беше важно това събитие да бъде ориентирано към практиката. Да. Ние сме наясно, че студентите, които дойдоха, имат чудесна теоретична подготовка в рамките особено на университета. Особено в тази специалност и в Софийския университет, сигурност. И в другите също. Поради което събитието не беше с предварителен сценарий. Идеята беше всеки от тях да бъде прикрепен през този ден към един адвокат и да видят как преминава
един ден на един адвокат. Той винаги е непредвидим, не върви по сценарии, но всъщност това е част от очарованието на професията. Кое всъщност е най-сложното за един млад човек в възприятията по отношение на професията? Вашите наблюдения какви са? Когато говорим, разбира се, и за хора, които в постфактум са станали служители при вас. В кантората има колко към настоящия момент, може би около 50 човека. Кое е най-сложното като процеси? Не съм сигурен дали правилно разбирам въпроса. Да. Обаче, едно от нещата е това, което споменах преди малко, че има така, няма много стабилна връзка между бизнеса и между студентите. Това е едно от нещата, поради което както бизнеса, така и колегите в университетите губят взаимност, да. Губят реализъм, губят кой къде се намира. Вследствие на това се пораждат едни очаквания, ако мога ги наречем в двете страни, които са нереални, защото всеки смята, че другия трябва да му дължи нещо, което като начало на един взаимен път не е окей. Сигурно. И поради тази причина мисля, че подобни срещи и възможността бизнеса и студентите да се срещат и да бъдат заедно е от особено значение, за да се балансират очакванията. Едните да знаят къде биха могли да отидат, как биха могли да се реализират, а другите да знаят какво биха могли да очакват от хората, които ще привлекат за в бъдеще. И не знам дали успях да отговоря на въпроса, но за нещо такова става въпрос. Това е една от причините да потърсим някаква такава среща, някакъв такъв ивент, в който тези неща да започнат да стават ясни и на нас, и на всъщност най-различното в професията на адвоката спрямо останалите професии на юристите е именно конкурентната среда. Да. Един адвокат се конкурира с останалите адвокати на същите принципи, на които във всеки един бизнес се извършва конкуренцията. Това го няма в юридическите професии, които са към съда, към прокуратурата. Това го няма дори при нотариусите, частните съдебни изпълнители, защото там пак има доста стриктна регулация от страна на държавата. Това дори го няма при юрисконсулт в една компания, тъй като там погледа към конкуренцията са конкурентите на компанията, а не е на плоскостта на юридическата конкуренция. Така че това е много различното в адвокатската професия, което за част от студентите вероятно е много интересно и примамливо, за други вероятно това не е тяхното, но е добре човек да види, да. За да се ориентира правилно. До голяма степен той затова е наричан бизнес. Да. Така е, абсолютно. Всъщност това е бизнес. Намираме се във век, в който говорим за дигитална епоха, за дигитална икономика. В този смисъл, как се променя адвокатската професия в тези времена, които всичко се дигитализира? Доста общ въпроса. Значи, всъщност, адвокатската професия надали се променя така много ясно. Променя се цялостната обществена среда. В този ред на мисли се появяват определени регулации, нужди от определени регулации, появяват се такива зависимости от електронни среди, от интернет, нужда това нещо да бъде регулирано. Всяка една професия като че ли се променя, защото всъщност дигитализацията дава нови възможности и те трябва да бъдат използвани. Бизнес е първото лакомо животно, което успява и използва тази среда. Дигитализацията премества тежестта към творческата част от работата, не за сметка на техническата. Спестяват се с помощта на дигитализацията много часове, чисто технически труд за придвижване на документ, за това да бъде подаден лично на точно определено място. Така че остава повече време наистина за творческата част от
дейността. Вашата кантора стана част от Асоциацията по роботика. Ние имахме удоволствието на два или три пъти тук да гостуват представители на Асоциацията, която развива една чудесна дейност. Защо? Защо решихте да се включите в тази инициатива? Защото роботиката и автоматизацията са все повече навлизащи в всички сфери на бизнеса, включително в сферата на услугите, в частност на правните услуги. От една страна смятаме, че автоматизацията има голямо приложно поле и в нашата професия и вече сме предприели стъпки в такава посока. От друга страна сме наясно, че процеса на развитие на технологиите ще има нужда от правна регулация, тепърво в следващите години. Най-вече, когато се премине границата на обикновената автоматизация, да, където е ясно един процес как точно ще се осъществи и точно до какво ще доведе винаги. И се стигне в зоната на изкуствения интелект, когато било то целта е ясна, но изкуственият интелект има възможност да избере пътя, по който да достигне до нея, било там, където той участва дори във формирането на самата цел. Така че това е тема, която ще се нуждае от законодателни промени, от нови регулации и е добре колкото се може по-рано да започне да се мисли в тази насока. Тя вече се нуждае, но всъщност успява ли правото да навакса този процес, защото технологиите са нещо, което се развива изключително бурно. Разбира се, правото може би седи малко една стъпка по-назад, но успява ли все пак да догони? Да, то правото обичайно стои с една стъпка по-назад в регулацията на различните обществени отношения. Така или иначе темата за изкуствения интелект все още не е напуснала напълно визионерската си фаза, която до голяма степен ще зададе посоките, в които правната техника да разпише конкретните норми. Ние сега ще бъдем партньори на една голяма конференция на тема изкуствени интелект и аз, която ще се проведе на 26 ноември в София Тех Парк, където ще се разискват до голяма степен и такива визионерско-философски аспекти на изкуствения интелект. Ще изнесем специален панел и по отношение на смарт договорите, като конкретно приложение на технологиите в правото. Една тайна може би да открехна, че всъщност във връзка с последния въпрос, всъщност правиме и тестове. Правиме и тестове конкретно. С каква насоченост? Всъщност изкуственият интелект, роботиката може да повиши доста производителността от една страна, от друга страна да намали риска за клиентите от случайни грешки, от недобре обработена формална информация, от това да бъде пропуснат някакъв много дребен формален детайл, нещо, което изкуственият интелект обикновено успява да обере като луфт във всеки един бизнес. И това в нашата професия го намираме за много полезно, защото тя е професия на детайлите. Решенията и пътищата, за които говори Емо, са именно такива, които се случват след като успееш да прецениш много добре всеки един детайл от даден казус, нещо, за което изкуственият интелект би могъл да бъде изключително полезен от гледна точка на това да не бъде пропуснат, да бъде наяве всичко, да бъде ясно и добре показано, сложено където трябва, за да може да бъде взето адекватното решение. Да. Ясно е, че плюсовете са много. Има ли минуси в използването на изкуственият интелект, специално в вашата професия? На този етап, когато говорим за навлизането на нещо подобно в нашата професия, да кажем дали има минуси, е нещо като да се страхуваме от тъмното. Не знаем какво има. Сигурно има минуси, няма неща, които да са само светли или само тъмни, но тепърва ще ги намираме, тепърва ще ги анализираме, тепърва когато тези всичките процеси станат част от цялостния работен процес на кантората и въобще в юридическата работа
тъй като аз мисля, че приложение ще има не само в адвокатската професия, тогава може би ще се наложат и нуждите от регулация и тогава, ако има нужда от регулация, това означава, че някъде има конфликт. Да. Този конфликт е някакъв минус, който трябва да го, трябва да го обърнем в плюс. Минусите най-често могат да се появят, когато определени крайни решения се взимат без човешка намеса. Да. И не случайно първите регулации се насочват именно в тази посока. Например, сега новата директива за авторското право предвижда, че при спор по отношение на определено съдържание, винаги накрая трябва решението да бъде взето с човешка намеса. Тъй като законодателя осъзнава, че това е най-рисковата зона за поява на минусите. Тоест, човешкият фактор никога няма да може да бъде заобиколен. Ами, в тази професия, като че ли е редно да е така? Крайна сметка. Или дори да може, не е редно не да бъде заобиколен, особено в етапа на вземане на решения и на крайни преценки. За финал, вашите планове за бъдещето, развитието на кантората, какво още искате? Като минат тестовете, ще ви кажем дали са били успешни. С удоволствие. Да. Пожелавам да е така и разбира се, че дойдете отново да ни гостувате. Благодаря. Попов и Емилиян Наудов ни гостуват. Една кратка пауза и след малко са новините.